Ами всъщност баба ми почна да ме учи на математика и да чета. За това много й благодаря. Ами, забавна ми е. Какво ти е забавно? Самата математика ми е забавна и ми е приятно да я уча. Усещането да бъдеш състезател е да се състезаваш и да се опитваш да бъдеш най-добрия. Какво е? Тежка отговорност ли са купите и наградите? Къде? Тежат ли купите и наградите? Аз не мога много да си ги държа, ако си ги взема всичките. И да, тежат доста. Не се сещам точно за забавна случка. Бяхме на море за 5 дни, а състезанието беше само един ден и бяхме на море. Също и историята ми е доста забавна и арт. Обичам да уча математика, да уча история, да уча арт, да излизаме навън, да играем. Аз вечерта си чета книжки, за да заспя по-бързо и задачи ще решавам, ама всяка вечер си чета книжка. Пожелавам на учителите все така да учат добре учениците си, а на учениците да се учат и да имат много успехи.